Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с поредното обявяване на темата за месечният ни бобс. Преди всичко искаме страшно много да благодарим на хората, които се записаха за майската ни кутия. Изобщо не очаквахме да плодим толкова голям интерес. Надминахте ни очакванията, да. Извиняваме си на тези, на които трябва да пращаме имейл, с който казваме, че не можем да поемем повече поръчки, но наистина е така. Съжаляваме, но просто... И ние имаме лимит на възможностите си за момента, като си купим мотокар, няма да е така повече, обещавам. Без да ви бавим повече, време е да ви обявим юнската ни тема, която според нас е страхотна. Да, мисля, че ще е доста весела, така ориентирана към сезона. И с, разбира се, доза изненада, както всяка наша тема и кутия. Темата ни за месец юни е морски мистерии. Както винаги, цената е 25 лева с ДДС, доставката си я поемате вие. Работим отново с Speedy и с Секонд като куриери, като можете да изберете опциите от нашата форма за поръчка през сайта на Bobs. Има само една малка подробност, която трябва да кажем, и това е, че обявяваме изпращането на кутиите между 16 и 19 юни, но тъй като живеем в София, да, в крайна сметка, може би ще има малко изместване с една седмица. По-рано ще получите своят юнски бобс, което вас това надали ще ви притесни особено много. Но при всички положения следете Facebook страницата на Bobs за актуална информация за изпращането. Знаете, че както обикновено ще ви наспамим яко и в Instagram, и в Facebook за нашия работен процес. Поръчките приемаме от 1 май днес до 31 май, знаете, както казваме, пепеляшка стая от 23:59. Чукне ли 24:00, няма бобс. Разбира се, запазваме си правото, както с майската кутия, да просто да спрем да приемаме поръчки в един момент, ако надминете отново нашите очаквания. За пореден път ще се опитаме да увеличим количеството, което можем да ви предложим, но отново или до 31 май, или докато не видите познатия щемпел изчерпана на корицата на нашата Facebook страница. Тук е място да кажа едно голямо благодаря на Валея от Валея's Fine Art, която всеки месец се занимава с нашата корица. Надяваме се да ви харесва, за нас е удоволствие. Потвърждение за поръчките до 48 часа, тъй като нашия център за обслужване на клиенти не е автоматизиран и понякога ми отнема малко повече време да отговарям, така че моля да ме извините, да имате търпение. Винаги виждаме абсолютно всички поръчки. Ако случайно не получите потвърждение няколко дни след като сте пуснали поръчката си, пишете ни във Facebook на лично съобщение, оставяме линкове отдолу, разбира се, както за сайта, така и за Facebook страницата ни. Още веднъж, темата ни за месец юни е морски мистерии. Кутията обещава да е пълна с мистериозни изненади и интересно четиво. Отново мисля да ви кажа, че пак ще работим с издателство, с което до този момент не сме работили. Много обичам така, коментарите винаги са ми изключително забавни. Особено когато някой познае. Особено когато някой познае, ние както винаги мълчим и нищо не казваме. Ами, приятели, благодарим ви много, че бяхте с нас. Аз съм Алекс. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао!